Найс, а? Започваме с тинейджърския сериал «Младия Дракула». Пролетният гимназиален бал е в замъка на Дракула и танците са в разгара си. Марийко, Карагюзлийко! Ти ли звучи доста познато, Мари? Тези вампири да не са пили българска кръв. Радваме се, че нашата песен е пролетен химн на любовта. Пожелаваме на младите вампири здраве, щастие и успех в училище. Найс, а? И се пренасяме в сериала «Семейство Адамс» от далечната 1964 година. Зловещото, но симпатично семейство е пленило полицай, разследващ странните радиосигнали, идващи от къща. The thing is ready. Repeat, the thing is ready. Darn it, the set's gone dead. Do you mean to say that you're the one who's been making all these mystery calls? When we grow up, we're all going to meet in Bulgaria and fight the gypsies from outer space. Достойни мечти за издънка на семейство Адамс. When we grow up, we're all going to meet in Bulgaria and fight the gypsies from outer space. Сигурно е грешка на езика и малкият Адамс иска да каже: ще интегрираме ромите от космоса. Не е лошо. Само извънземните още не са се пробвали да ги интегрират. Найс, а? В игралния филм «Задоволство» от 1988 година, с участието на Джулия Робъртс Мария, точно, членките на момичешка банда обсъждат бъдещите си планове. I decided that Rome and London and Bulgaria sounded pretty good. What Bulgaria? Bulgaria's not in Europe. Of course it is, stupid. Your ass. No, she's right, Blade. Bulgaria's definitely in Europe. How can she be right? How can friggin' Bulgaria be in Europe? You're just agreeing with her to go against me. сигурно тази е тяхната руса златка. Но нали ущерната беше слаба по география? What Bulgaria? Bulgaria's not in Europe. Ами, бърка се. Според мен тя просто не може да повярва, че толкова изостанала държава е в Европа. How can she be right? How can friggin' Bulgaria be in Europe? Спокойно, американче! България само географски е в Европа. Иначе има много път да извърви и много американски филми да изгледа. Найс, а?